Здравейте! Аз съм Велина и съм студентка в университета в Маастрихт. А защо гледам натам? Защото университета е в тази посока. Тук съм от около една година и срещнах хора от Испания, Италия, Франция, Индия, Австралия, Холандия, Испания, Италия, Франция и започнах да ги повтарям. Реших да направя една серия от видеоклипове, в които да ви представям по една държава във всеки клип. И сега, както казват хората от първата държава, която ще ви представя, поехали! Някои хора казват, че хората в тази държава имат проблем с алкохола. От това, което ми разказа моя събеседник Денис, не Денис, Денис. Благодаря ти, Денис. Той ми каза, че руснаците всъщност често смесват спирт, медицински спирт с вода. Това се отнася за персонала на болниците. И имат ритуал да си казват на здраве с това питие, което според моя събеседник е по-полезно от доста видове руски водки, които може да намерите в магазините. Че аз ви съветвам, ако сте в Русия и ви се пие водка, по-добре отидете в някоя болница, поискайте малко спирт, малко водичка, водата не е задължителна и вдигнете едно на здраве за руската здравна система. Държава обаче, като една авторитетна и авторитарна държава, е въвела строги мерки за борба с алкохолизма, една от които са честите и внезапни проверки във всички заведения и във всички обществени места, където се продава алкохол. Такава мярка е задължителното искане на лична карта преди да продадете алкохол на когото и да било. Друг порок, с който руснаците продължават да се борят от години, от десетилетия, но борбата все още продължава, това е тютюнопушенето. И абсолютно всеки фен на руските криминални сериали, като мен, знае, че руснаците пушат страшно много. Те пушат преди брак, след брак, преди раждане на дете, след раждане на дете, по време на раждане на дете, вероятно. Русия, като една грижовна майка, не случайно някои руснаци я наричат майка, е помислила и за това. Никой не може да пуши в закрити помещения в Русия. Абсолютно никой, никъде. Не в дискотека, не в клуб, не в ресторант, не в кафене. Абсолютно никъде. Според моя събеседник, мерките на руската държава за борба с тютюнопушенето са помогнали на доста негови приятели да се откажат от цигарите. На това аз мога да кажа успех на тези хора, макар че те не са достатъчно волеви, защото когато ти забраняват нещо, чисто човешката логика е не да се откажеш от него, а да го правиш още повече. Затова, руснаци, борете се за своите човешки права, калявайте своята воля. Оказва се, че освен да пият и да пушат, руснаците също обичат да ядат. Те много харесват нашите пълнени чушки, присвоили са рецептата абсолютно и ги наричат по един много странен начин, който се казва така. Фарширован и пирец. Отнеми малко време да го науча, но се справих добре. Така че ако искате да изненадате любимата, да изненадате, ако искате да изненадате любимия или любимата, ако не е ясно точно от кой пол е, ако един човек иска да изненада друг човек, той може да му направи фарширован и пирец. Изключително вкусно, защото пръста ми се вижда, вкусно, романтично и типично българско. Да, руснаци, българско ястие. Надявайте любимия човек да не си поръча пица, след като види вашия пирец. Ако искате да карате мотор в Русия, си купете мотор, който издава най-силен, мръсен, досаден, отвратителен звук за околните. Можете дори да го тествате с фокус групи. Той ще ви е необходим, защото руските шофьори са доста изнервени в задръстванията и въобще не поглеждат задните страничните, не стъкла, ами ето сега, като не съм шофьорка, страничните огледала
И има доста случаи на инциденти, тъй като на хората просто не им дреме, че вие сте на мотор. Разбирате ли? Ако нямате Волга или Москвич, по-добре изобщо не шофирайте по руските пътища. В Русия има и много положителни неща и едно от тях е напълно безплатното висше образование и безплатната квартира за всички студенти. Освен това, мита, че в Москва живеят само милиардери е наистина мит, защото се оказва, че с около 900 евро на месец човек може да живее доста сносно и да плаща наем в руската столица. Спри! Руските военни и полицаи, подобно на българските, получават доста ефтини жилища, доколкото разбрах, дори им се подаряват от военното министерство, както и от вътрешното министерство, което е много добре. От друга страна, изглежда никоя държава не осигурява подобни жилища за своите лекари и учители, например. С което аз разговарях, има страхотен английски, но той ми разказа, че за много руснаци, дори от младото поколение, английският продължава да бъде проблем, тъй като те го говорят на по-скоро основно ниво. Проблемът в Русия не е само с английския, той е дори с руския. И сега ще обясня какво имам предвид. Много младежи от бившите съветски републики, т.е. Казахстан, Таджикистан, Афганистан и така нататък, изглежда са останали без работа заради лошите икономически условия в своите държави и емигрират към Москва масово. Проблемът обаче е, че те не говорят добре руски, тъй като очевидно традицията да се изучава този език е свършила с разпадането на Съветския съюз. Основна причина тези млади хора да не могат да намерят лесно хубава работа, на тях се плаща по-малко, отколкото на, така да се каже, етническите руснаци и те често са свързани с престъпни групировки. Така, например, не е изключено, ако отидете на парти и на това парти видите чеченци, те в някакъв момент да извадят пистолет от кобура, дънките, просто да извадят пистолет. Това нещо обикновено се вади, ако вие сте им казали нещо, което леко ги е подразнило. Например, не е добре да ги молите да престанат, ако правят нещо, което на вас не харесва, което не ви харесва. Моят събеседник, например, ми обясни как можете да разговаряте с чеченци, таджики, казахстанци и така нататък, когато не са в добро настроение. Никога не трябва да им казвате, например, млъкни, престани, ако обичате спрете с този шум. По-скоро трябва да отидете при тях, да се усмихнете широко и да кажете: братя, откъде сте? От Чечня, страхотна държава, от Грозни, най-великия град. Много ви уважавам. Вие сте страхотни, вие сте истински мъже, вие сте невероятни. Дали може да бъдете малко по-тихи, защото момичетата в нашата компания са ни такива притеснителни, тихички, скромнички. И разбирате ли, вашия шум просто ни секва веселбата. Разбирате ли, моля ви се, от сърце ви се моля. В този случай няма да чуете изречението «Чего? Що тъй говориш, сука?» Относно конфликта между Русия и Украйна, моят събеседник имаше стабилно изградено собствено мнение. Той е етнически украинец, който обаче е живял в Русия и е роден в Москва. Смята, че Крим никога не е принадлежал на Украйна, никога не е трябвало да бъде даван на Украйна. Той призна, че референдумът, който е проведен в Крим, е незаконен. Причина, например, поради която е незаконен, това са военните, разхождащи се с автомати, които охраняваха гласуването. Ако си спомняте, можете да потърсите кадри от руски и украински телевизии и ще видите за какво става дума. И всичко, моят събеседник смята, че референдумът е бил честен в този смисъл, в който той отразява искрените настроения на руснаците, живеещи в Крим, които са искали да бъдат част от Русия. Сега те преживяват някои малки икономически проблеми, като например повишаването на цените на стоки и услуги. За сметка на това обаче техните заплати също започват да се повишават.
Моят събеседник е работил като психолог в временни лагери, издигнати от руските власти, които да приютяват украински бежанци. Той ми разказа, че докато някои бежанци са били много благодарни, тъй като персонал в лагера им е намирал работа в Русия, други бежанци са отказвали работа многократно, казвайки, че те не биха желали да живеят в никой друг регион, освен в региона около Москва. Много украински бежанци обаче са имали роднини в Русия, така че за тях е било много лесно да открият. Много украински бежанци обаче са имали роднини в Москва и в околните... Москва, тя Русия да не е Москва. Много украински бежанци са имали роднини в Русия, което им позволило да открият... Защо трябва да откриват работа? Трябва да намерят работа, не да я открият. Не се казва открият. Добрите дела на персонала в лагера не свършват до тук, тъй като те са открили... Това ми е любимата дума – открили. Освен това, персонала на лагерите е открил една котка, спасил я от снаряди, нахранил я, напоил я и тя всеки ден е вършила своите естествени нужди под стола на началник щаба. Благодаря ви, че гледахте това видео. Гледайте и следващите ми видеа и се надявам да оставите своите препоръки в коментарите, в секцията за коментари.